От постиженията и откритията, които вдъхновяват човечеството към отворените рани на нашата планета. Измина точно месец от началото на новата война в Близкия изток. За тези 30 дни воюващите страни не само преобърнаха живота на милиони, но и оставиха друг отпечатък върху природата. Анализ на обсерваторията за конфликти и околна среда показва, че в периода от 28 февруари до 10 март са поразени над 300 цели. 232 от тях представляват риск за околната среда. През първите 2 седмици на войната са генерирани 5 милиона тона вредни емисии. В иранската столица Техеран са концентрирани най-много заплахи за природата в резултат на ударите на Вашингтон и Тел Авив. Иранските атаки пък засегнаха реципрочно държавите в Персийския залив, Израел и Кипър. Щетите върху околната среда в Ливан все още се оценяват, като там се съобщава за разпръскване и на бял фосфор върху селскостопанските земи. Какви са рисковете при ударите по военни и ядрени обекти? Това са опасни суровини като горива, тежки метали, вечните химикали, взривни вещества и техните компоненти могат да се запалят и да предизвикат сериозно замърсяване. Инцидентите във водите на Персийския залив представляват риск за морското биоразнообразие. Ударените пристанища, военни и търговски кораби крият опасност от разливи на нефт и други горива. Димните гъби от атакуваните рафинерии и газови находища отделят твърди частици и токсични съединения в атмосферата, които застрашават здравето на хората. Също както последните черни дъждове, премесени с петрол. Каква е цената, която плаща природата, за да изтърпи военните амбиции на човека? Следва интервю на Виктория Петрова с Дъкуир от Обсерваторията за конфликти и околна среда. Гъсти, токсични облаци закриха небето над Техеран след ударите по нефтени складове в първия ден от войната. Значителни количества въглеводороди и серни и азотни оксиди бяха изхвърлени в атмосферата. Това е много малка част от щетите върху населението и околната среда, нанесени от военните действия не само в Иран, но и в целия регион, разказва за BTV Дъкуир. Когато видяхме как Израел бомбардира обекти за съхранение на петрол в Техеран, наблюдавахме незабавни последици за огромна част от населението, около 9 милиона жители на Техеран, които са изложени на замърсяване от пожарите. Част от това замърсяване остава в Техеран, ще се натрупва в почвите, потенциално може да попадне във водите, включително и в подпочвените водоносни пластове под града. Затова трябва да мислим за всички тези компоненти, както за човешкия фактор, така и за различните части на околната среда, които са засегнати. От 8 години Обсерваторията за конфликти и околна среда, за която Дъкуир работи, наблюдава щетите, които войните нанасят на природата и хората. По думите му, Близкия изток ще носи белезите от екологичното замърсяване в продължение на десетилетия. По-общо казано, когато наблюдаваме война без ясно определени цели, това означава високо ниво на несигурност относно потенциалните екологични последици, защото не е ясно в каква посока ще се развие. От предишни конфликти в региона на Персийския залив знаем, че могат да възникнат много сериозни случаи на замърсяване. Всички тези фактори будят тревога. Когато разглеждаме повечето конфликти, виждаме, че държавите изпитват затруднения да се справят с причинените екологични щети. В случая с Иран не се наблюдава особено готовност от страна на международни донори да предоставят техническа и финансова помощ за възстановяване на околната среда. От друга страна имаме и режим, който е достатъчно затворен и не се говори открито за екологичните щети. Обсерваторията извършва дистанционно наблюдение на околната среда. Използва различни източници на данни, като сателитни снимки и публикации в социалните мрежи, за да сглоби цялостната картина. След това тези данни се включват в методология, която е разработена по време на войната в Украйна. Ако погледнем конфликтите, всеки един оставя своя отпечатък върху околната среда. Работим по Украйна, по Судан и в момента по Иран в региона. Когато разглеждаме Украйна, виждаме конфликт с изключително дълги фронтови линии, където е имало много високи нива на щети и разрушения, както върху природни територии, така и върху градове и населени места. Също така сме наблюдавали много видими инциденти, като продължаващата военна окупация на атомната електроцентрала Запорожие, както и разрушаването на язовира в Харков. Дъкуир нарича природата тихата жертва на въоръжените конфликти и се надява повече хора да осъзнаят, че след като оръжията заглъхнат, битката за спасяването на отровената околна среда няма да е приключила.